Здравейте! Това видео ще ви демонстрира процеса на създаване на вашата профилна страница. За целта е необходимо вече да сте се регистрирали и да имате потребителско име и парола. Създавайки вашия профил, вие ще фигурирате на картата, а също така и в листата с профили. Профилите могат да бъдат филтрирани по видове дейности. И ето това отново са всички профили. Всеки профил има два вида изглед. Това е съкратеният вид. И това е детайлния вид. С възможност за вкарване на доста информация, контакти и разширена фотогалерия. За да създадете профил, първо трябва да влезете в платформата, използвайки вашето потребителско име и вашата парола. След като влезете успешно в системата, кликнете върху потребителското си име в потребителската секция и когато тя се отвори, използвайте линка «Добави съдържание». Той ще ви отведе до страницата за публикуване на съдържание и тук кликнете върху линка «Профил». И тук вече може да започнете с създаването на вашата профилна страница. Повечето от полетата за попълване не са задължителни и ако не въведете информация в тях, те просто няма да се виждат. Има и някои полета, които са задължителни. Те са отбелязани с звездичка. Първото от тях е името на селището или проекта и, както казахме, желателно то да бъде на кирилица и да е идентично с потребителското ви име. Следващата настройка е тази за вашето местоположение. Тя не е задължителна, но е необходима, ако искате да фигурирате на картата. За целта отворете секцията и въведете името на населеното място. Например, аз ще въведа град София. Кликнете два пъти върху картата и след това преместете червената марка на желаното от вас място. Това всъщност са вашите координати. И с колелцето на мишката можете да сменяте големината на картата. Точността на вашите координати зависи от самите вас. В следващото поле можете да въведете допълнителна информация за местността, в която се намирате. Следващата стъпка е качване на основна снимка във вашия профил. За целта натиснете бутона Browse, изберете подготвената от вас снимка, която не може да бъде по-голяма от 2 мегабайта и натиснете бутона Transfer. След като е качена в системата, можете да попълните желаното от вас заглавие на снимката, което ще се вижда в фотогалерията. В следващото поле може да попълните информация за вида на селището ви. Ако не изграждате определено селище, развивате проект, тогава оставете това поле празно. Следващата секция е тази на дейностите. Както виждате по звездичката, тази секция е задължителна. Въведете една или повече дейности, които упражнявате,
Ако дейността, която извършвате, не фигурира в списъка, моля, пишете ни на адрес mail@koren.bg и тя ще бъде добавена към системата. В следващото поле може да попълните допълнителна информация за вашите дейности. Следващите три полета се попълват по желание. В тях можете да въведете информация относно практически курсове, ако организирате такива, видове растителни култури и видове животни. Следващата секция е задължителна. Тя съдържа описание за целта и идейната насоченост на селището или проекта. Текстът може да бъде въведен като обикновен текст или под формата на филтриран HTML за тези от вас, които могат да боравят с HTML. Разрешените HTML тагове са показани тук. Ако искате да използвате HTML таг, който не фигурира в листата, пишете ни и ще го добавим. Следващите 7 полета се попълват по желание. Те съдържат информация за базата и общите условия, броя на жителите, възможност за разширяване, свободни места, цена на земята, необходимост от доброволчески труд и условия за доброволци и посетители. Следващото поле е задължително и това е лицето за главен контакт. Така, по-надолу по желание може да въведете до 5 телефонни номера за контакт, 5 имейл адреса, още по-надолу 5 скайп контакта и 5 фейсбук контакта. В следващите две полета можете да добавите имена на хората там, други имена, допълнителни и евентуални забележки. Следващата секция е тази на вашата фотогалерия. Тук има възможност да качвате неограничен брой снимки, които не трябва да са по-големи от 2 мегабайта. Снимките се качват по същия начин, както качихме вашата основна снимка. Натиснете браус, изберете снимката, натиснете трансфер и след като снимката е качена, попълнете заглавието. Тук има допълнително поле за алтернативен текст, който се въвежда в случай, че снимката в момента поради някаква причина не може да бъде заредена. Аз ще кача още 2 снимки, за да стане фотогалерия. За оптимизиране на скоростта на качване и зареждане на снимките е добре те да са колкото може по-малки. Големината на тези, които качваме, от порядъка 250-350 килобайта, и размерът и качеството им са достатъчно добри за целта. Ето и място за отдих. Така, вашата фотогалерия е готова. Тя съдържа и вашата основна снимка. И по-късно ще видим как тя изглежда. Последното поле за попълване е задължително и то съдържа информация за датата на актуализиране на профила ви. Натиснете запази и с това вашият профил вече е готов. Той вече фигурира в листата с профили и също така може да бъде филтриран по дейности. Ако сте въвели координати за вашето местоположение, вашият профил би трябвало и да фигурира на картата, където също може да бъде филтриран по дейности. Ето това е новият ви профил. Това е съкратеният изглед на вашият профил. Това е и детайлният.
Ето и вашата фотогалерия. Това е, възможно, най-съкратеният вариант на един потребителски профил. От вас самите зависи колко детайлен ще е вашият. Има няколко варианта за редакция на профил. За целта трябва да сте влезли в платформата като потребител. Ако вече сте влезли в системата, вашето потребителско име би трябвало да е изписано в потребителската секция. Ако тук е изписано потребителски вход, то тогава използвайте вашето потребителско име и парола за вход и продължете към редактирането на профила си. Основните начини за редакция на профила ви са два и може би най-бързо става, когато го намерите в листа с профилите. И натиснете върху иконката, която се появява в горния десен ъгъл. Тук ще намерите два линка – редактирай и изтриване. Кликнете върху редактирай и вече можете да започнете с редакцията. Ако в момента се намирате на картата и искате да влезете на страницата за редактиране на профила си, е необходимо да извикате детайлния му изглед и да натиснете бутона редактирай. И ето ни отново тук. Сега можете да въведете желаните от вас промени. Ако искате да смените координатите си, ще трябва да изтриете сегашните си координати и да въведете нови. Това става последния начин. Кликнете върху местоположение и маркирайте полето за изтриване на моментното местоположение. След това запазете профила си и влезте отново в редакционната страница чрез бутона редактирай. Отново кликнете върху местоположение и въведете новите си координати. Двоен клик върху картата и преместваме марката на желаното място. Така, новите координати вече са зададени и ще са валидни след запазване на профила. Ето, сега ще задам град Пловдив. Така. Ако искате да смените основната си снимка, просто премахнете старата и качете нова. Това важи и за снимките в фотогалерията. Тъй като в галерията снимките са повече от една, тук може да се сменя и реда на показване. Тук е показано теглото на редовете и можете да въведете стойности от минус 4 до плюс 4. Като минус 4 ще бъде показано първо, а плюс 4 последно. Но снимките в галерията ви може да са повече от 9. Затова можете да скриете теглото на редовете и да променяте реда на показване с помощта на мишката. Просто хванете един ред с мишката и го поставете на желаното от вас място. Промени в реда на показване можете да направите и при телефонните номера, имейлите, скайп и фейсбук контактите. Използвайте теглото на редовете или използвайте мишката. Накрая не забравяйте да въведете и последната дата на актуализиране на профила си. Натиснете запази. И с това профилът ви е актуализиран.
И така, това беше всичко за сега. В отделно видео ще говорим за публикуването на блог статии, мероприятия и обяви.